Здравейте, приятели! Аз съм Илия Маринов от forsales.bg и днес ви нося един безжичен масажен пистолет с сайта пише 6, но аз ви казвам 20 степени на интензитет и няколко приставки. С него можем да си правим масажи на различни части на тялото, ако сме схванати след тежка тренировка или нещо, което ни причинява болка в мускулите и сухожилията, и най-важното, ще го тествам. Преди известно време тествах много подобен масажен пистолет и бях очарован. Видеото стана малко дълго, просто защото не можех да спра да се масажирам с него, но днес ще разгледаме този. Тук имаме първо книжка, това е което виждам. В книжката, между другото, в самото начало дори показва тези няколко приставки, които са тук. И дори пише, имат си някакви имена. Но интересното е, че в книжката, като разгърнем малко повече, освен стандартните инструкции, започва да обяснява за различни части на тялото как да се използва. Нещо, което е готино, аз няма да го чета сега, просто искам да го пробвам. Все пак съм човек, който не обича наръчници, аз обичам да пробвам. Важното е да успея да го включа. Така, първо изкарваме самия масажен пистолет, който е леко тежичък, но това е защото има батерия вградена в него. Момент, сега ще ви кажа какъв е капацитета на батерията, защото го видях при малко 4200 мАч. Не знам колко време ще издържи това нещо, много ли, малко ли, нямам представа. Ето го, самия масажен пистолет, така изглежда. Отзад имаме дисплейче, отдясно показва батерията, 95-6%, 7%, да, и отляво, да, отляво показва, не знам дали го виждате ясно, отляво показва 0-0, това е интензитета. Ако натисна плюса, както виждате, започва да вибрира. Момент, искам да спре. Екранчето, дисплейчето е според мен достатъчно ясно, не е някакъв тип LCD дисплей като на телевизор или нещо такова. Просто ти показва нивото на батерията и интензитета, който използваш в момента. Освен това, имаме и приставки, които са 8 на брой. Сега ще ги изкарам всички. Те са различни, с различни цели. И ще ви ги покажа една по една, защото са интересни. Ако не ми беше проблем това да имам прекалено много неща, определено бих си взел това, защото освен че имам проблеми понякога с гърба, също така и обичам масажите. Но нека ви покажа от най-точковите, най-концентрираните към най-широките. Това е първата приставка, тя е най-острата, така да се каже, за точки, където искаме много концентриран натиск. Следващото по острота е ето това нещичко. Виждате го, прилича малко на куршум, но не е толкова остро, е малко по-тъпо. След това имаме още по-тъпо. Ето тук имаме още по-тъпо. За различните части на тялото, различните мускули и сухожилия, ще бъде по-подходящо едно или друго. Ето тук имаме още по-широко едно, това вече повече прилича на масаж. Така изглежда. Имаме и такова, след малко стигаме до любимите ми. Имаме и такова нещичко. Като вибрира, можем да го изместваме така. И това е едно от трите ми любими, оставя съм ги за накрая. Другото е това, между другото страхотно. Това е страхотно за врат. Работи много добре, според това, което си спомним от другия, който тества, който беше много подобен. Това работи много добре, много е приятно и най-якото е топката. С тази топка на практика, ако идваше само с тази топка, пак ще бъде достатъчно, защото с нея можеш да масажираш всичко. Не е точно мека, ама не е и твърда. Виж, като натисна, мога да си карам малко пръста. Тоест, не е съвсем мека, но не е като, да кажеш, пластмаса или нещо такова. Малко странен материал е. И сега остава да го тестваме. В кутията има и кабелче, който е от едната страна с USB, от другата с такъв конектор за зареждане на батерията, защото тя се зарежда естествено.
би било малко досадно, ако това беше с кабел и трябва да го включиш в контакта, за да го използваш. Сега е момента да го тестваме. Ще започна с това най-острото. Не си спомням да съм го тествал преди. Ето така работи. На практика можете да го опрете във всяка точка от тялото. Брутално е. Където има мускул, настръхваме. Е, тук отзад врата ми настръхва. Аз имам мускулна треска тук. Но ето, примерно за тук, това не е подходящо. Виждате ли, то е просто остро. Тук е приятно, в такива точки. Обаче, ако искам да си направя на бицепса масаж, защото имам лека мускулна треска, по-скоро може бих сложил такова. Мога и да го завъртя. О, да. Ако натиснете по-силно, виждате, че сега вибрира. Ако натиснете по-силно, ще спре. От съображение за сигурност, да не си разбиеш главата или нещо. Все пак това не е направено за вътрешни ремонти. О, брутално е. Знам, че няма как да усетите това, което аз усещам. Обаче раздвижването е брутално, усещам и затопляне в мускулите. Много е яко. Е, как да правя такива видеа, като аз като започна и не мога да спра? Аз мисля, че ще му изхъбя батерията. Еми ще гледате така, час и половина ще направим филм, как се масажирам. Не, шегувам се, ще сменя приставката и ще пробвам някоя друга. Но тази беше страхотна за такъв тип мускулна група. Момент. Така. Това е много готино за или за врата, или пак за такива мускули, защото вижте как натиска. Ето тук пак ще ви покажа. Всъщност го завъртя, така е по-добре. Ето така. Много е приятно, само буташ напред. Страхотно е. И другото страхотно нещо с това е отзад тила. Много е яко. Сега, може би трябва да спра вече, защото иначе няма да мога да ви обясня нещата. Спря го, за да мога да ви обясня нещата. Супер приятно е, просто за забавление, така да си направиш масаж. Много е добро. Но ако прочетете книжката и ако имате конкретни проблеми с дадена мускулна група или с сухожилията, аз имам проблем с една точка на гърба, но трябва някой да ми помогне, защото не мога да я масажирам аз от тук, но някой ще ми помогне, имам вече идеи. Можете да го използвате като средство за възстановяване, но можете и просто да ви е готино, да си правите масаж. Това е много добро. Прочетете книжката на английски, между другото не е на китайски, не се притеснявайте. Дадени са тук колена, ръце, точно предмишница, бицепс, което аз сега масажира, защото имам мускулна треска, носих някакви газови бутилки вчера. Също така обяснява с по колко време, т.е. каква серия от масажи да си правите според проблема, който имате и конкретната мускулна група. Сега няма да чета книжката, но ви го обяснявам, за да знаете. И да ви кажа, че максимумът, според това, което е написано в сайта, са 3600 удара в минута. Само че там пише, че има 6 степени, а всъщност са 20 тук. Така че може и да са повече удара в минута. Много просто устройство, няма нужда от нищо, което да научавате. Както виждате, дисплея е супер простичък. Ако натиснеш плюса, отива на едно. 2, 3, 4, 5, 6. И стига до 20. Сега, нещо интересно, което мога да ви кажа, нали, хората си мислят, че като е на 20, момент да го намаля, хората си мислят, че като е на 20, т.е. на максимума, че е най-яко, ами зависи много от това, което правиш и от мускулите, които масажираш. На мен, примерно, ми е по-готино да е на най-ниската степен, за да бъде по-като такива удари, а не като вибрация. Но това е въпрос на вкус и вие можете да изберете това, което ви е приятно. Ако този продукт ви е харесал, отворете описанието под видеото, защото там ви оставям линк, но също така, ако видите тук картинката му, също можете да кликнете, също както и на червеното лого на forsales.bg и камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи ревюта. Аз съм Иван Маринов и до нови срещи!